Имаме, мисля, връзка с министър-председателя в момента. Добър вечер. Добър вечер, господин Коридоров. Какви рискове според вас крие това подписано споразумение от Красимир Премянов, допълнение номер 12 към споразумението от 29 ноември 2006 година? Има ли нещо? Премянов, само го знам по име, от много години не съм го чувал. Запознат ли сте с съдържанието на това допълнение номер 12? Понеже ме попитахте дали знам Красимир Премянов. Красимир Първанов имам предвид. Аз много ги бъркам, защото Първанов и Премянов са две лица от БСП и в края на краищата, преди, разбира се, сега Първанов е президент. Малко необичайно ми звучи Красимир Първанов. Окей. Да. Не случайно и вчера, и днес, и в личния си разговор с вас го обясних и пак ще кажа. На 1 април ние трябваше да влеземе вече в арбитраж Париж, както е по договор, подписан договор, повтарям, 2006 година, направена първа копка от тогавашния премиер Станишев, за обявен публично от президента Първанов като голям шлем от договори с Руската федерация. Договор, свързан с строежа на атомна централа Белене. В този договор България има ангажимент. Те са започнали да бъдат изпълнявани от 2006 година, като включително са заплатени и пари. Заради вашите зрители толкова подробно го обяснявам, защото по смисъла на законодателството и на търговското право, когато вече си приел и платил подаден договор нещо, ти си влязъл в неговото изпълнение. Затова рисковете да ни осъдат в Париж са големи и става въпрос за много големи пари. Разбира се, ние имаме своите шансове, но това е последния вариант, когато отиваме да се съдим. Предложихме на руската страна 3 месеца меморандум, те се съгласиха в този период от 3 месеца да бъде съответно направено всичко възможно да бъде изяснено до край, в огромна сигурност, чрез тестове и какво ли не още. Сигурност, цена. И тук слагам още една много важна тема. Надявам се, че утре след обяд ще бъде подписан и договора с финансово-икономическия консултант, най-голямата в тази сфера банка HSBC. Банк, която спечели конкурса, обявен от министър Трайков в Министерството на икономиката за консултант по тази тема. През тези 3 месеца тези най-добри експерти в света ще докажат дали финансово, икономически, как да бъде този проект структуриран, цената на тока, пазарите му и всичко това, което експертите като ни го сложат на масата, ние с вас и вашите зрители ще знаеме дали това е изгодно или не е изгодно. Къде е цинизма и на сини и червени? Първо, червените, начало с президента, тогавашния премиер Станишев и всички от групите там на БСП, ДПС и подобни, много добре знаят, че те не са договорили, а вече плащайки по едно от споразуменията дадената цена, те са влезли в изпълнение на договора и то по възможно най-скъпата индексация, по която цената на централата излиза 6,3-6,4 милиарда евро. Затова ние в момента водиме тези спорове, преговори, вече над година и половина, ще станат 2 години. Господин Борисов... Цинизма на сините е, че те всъщност и в това споразумение, което аз помолих, въпреки че не е прието в взаимоотношенията между две компании, каквато е НЕК и Росатом, да го покажат и на медиите. Всъщност, меморандума и това споразумение са, че в рамките на 3 месеца да докажем всичко това, за което ви говорих вече, а в рамките на 2 месеца българската страна най-сетне да кажем дали ще строиме или дали ще отидеме на съд. Добре. Ето това е договорил господин Първанов. Позволете ми да
тъй като имам гости в студиото, госпожа Мария Капон, добър общ приятел и познат, да ви зададе въпрос. Господин Борисов, вчера изтече едно споразумение в интернет, допълнение 12, в което е записано в точка 1, точка 2, и ви моля да обърнете много специално внимание, че страните до 1 юни 2011 година, това са 25 работни дни, понеже казвате 3 месеца, да ви обърна това внимание. До 1 юни има 25 работни дни, като махнете празниците. Април, май. Не, няма. Април в момента така, добре, и какво? е подписано вчера. Като махнете... Искам да кажа, че 3 месеца, за които говорите, не са 3 месеца, са 25 работни дни. След това пише, че е правно обвързано и никъде не е записано, ако това казваме истината, истинското споразумение, но вие след като го разсекретите, най-вероятно ще разберем. Там е записано, единственото споразумение, което е изтекло. Добре, значи точно така. Тук е ясно, че е записано изречението право обвързано. И всички документи и договора, аз не знам какво ще сключвате с банката, която трябва да направи този анализ и да каже цената, но в рамките на тези 25 работни дни няма как една такава банка да го направи. Това ви го гарантирам, вие ще се убедите сам. С цялото си уважение, от 2006 година до сега и от както ние сме на власт до сега, министра на икономиката, заместниците му, НЕК, специалисти, енергетици, по всичките тези теми са разисквали, така че те, ако за 25 дена, както казвате, не кажат да или не, всъщност аз какво искам? Искам в края на краща на 1 юни да знаеме. Ако строиме, излизаме и казваме, строиме централата поради тази причина. Ако не я строиме, българския народ да знае, че държавата влиза в съда в Париж и почваме да се съдиме с всичките възможни рискове за едната или другата страна. Защо не ползвате реактора в Козлодуй? Моля? Защо не ползвате реактора и да се направи 7-ми блок в Козлодуй? Парите, които са платени. Защото това за поне още 10 години. Наново да се взимат разрешения, наново да се искат от съседните страни, наново да се прави цялата инфраструктура. Просто сега това не е да вземеш един мотор от едно место и да го преместиш на друго. Сега е въпрос, абсолютно същото, което правиме. И каква е разликата с 100 км? Господин Борисов, каква е причината, поради която Красимир Първанов е бил уволнен от министър Трайков първоначално, а в крайна сметка министърът получава последно предупреждение? Министърът е получил последно предупреждение за това, което и предишния път му каза. Първо ще дойде с вице-премиера си ресорния при мен, ще поиска тази оставка. По принцип той не я взима, трябва да вземе решение на борда на директорите на БЕХ. Това не е еднолично решение, нито мое, нито негово, нито на който и да било. Ще съберат борда на БЕХ, ще разгледат постъпката му, ако има провинение или не. Освен това, няколко пъти той разговаря с вице-премиера си, ресорен началник Дянков. Дянков го моли, то пред мен, да изчака докато си дойде, за да му обясни как е водил той преговорите. Кое е толкова важно? И министър Трайков събира медиите, обявява своето решение и тогава идва да ми го каже на мене. Правилно ли? Тук... Кое налага това да го направиш? Не можеш ли да дойдеш да ми кажеш, аз държа да му се взема оставката, иначе няма аз да остана на работа. И аз винаги ще застана на страната на министъра. Добре, в случая, ето виждате, ние няколко дни се налага да се обясняваме, да говорим и да приказваме за неща, които щяха да бъдат спестени. Добре. Господин Борисов, обаче няма решение на БЕХ, Красимир Първанов, така както е редно. Вие сте абсолютно прав за това, че министъра трябваше да има решение на БЕХ. Обаче кажете ми, защо няма решение на БЕХ и протокол да даде мандат на Красимир Първанов, така както е по закон, да подпише това споразумение? Никакъв вице-премиер и никакъв премиер не могат с един телефон да го направят. Трябва борда на БЕХ да вземе това решение. За това как ще ми отговорите? Именно за това аз няколко пъти казах и на Трайков, казах и на вас. Казах го и го има за радост днеска в медиите, в стенограмата от Министерския съвет.
Господин Трайков, аз знаете, че ще взема ваша страна, защото